най-напред да преминем към акта на подписването на договора за генерално спонсорство и партньорство между Карлсберг България и ПФК Пирин АД, съответно от господата Александър Гранчаров, който е изпълнителен директор на Карлсберг България, и на председателя на надзорния съвет на ПФК Пирин, господин Николай Галчев. Размислили сме се. Да, нашите приятели от Пиринско пиво. Дайте с нас разбирането и вече сте с нас. Аз искам само да кажа следното. Компанията Карлсберг е много близка до футбол. Карлсберг е един от основните спонсори на Ливърпул, на английския национален отбор, на ФК Копенхаген и на други тимове по света. За нас е изключителна чест ние да се асоциираме с Пиринско, не само защото сме в този град, не само защото имаме еднакви имена като Пирин и Пиринско, а защото политика на Карлсберг е компанията да вземе една активна позиция за участие в спортния, културния живот на градовете, особено там, където ние имаме наши пивоварни. Вие казахте, че Пирин европейски, една европейска компания застава за Пирин. Дай Боже наистина да видим Пирин един ден да играе в европейските турнири. Аз съм играл в центъра на водата на времето, тъй че... Значи с добър да сме сбъркали. Нали? И най-малко. Може ли поне от това? Тази снимка не моля да ми я дадете специално. Шефа на Пиринско ми налива на здраве още веднъж. Марчи си там, бе. На здраве.